На път извън града, за да посрещнат новата година, връщат се по родните си места. А в именно тези моменти обаче се случват и неприятни събития за всички нас, понякога, не винаги, слава Богу, когато домовете ни са така нападнати от крадци. По тази тема включваме сега Цеца Алексова, която ще ни разкаже малко повече как за едни ще има празници, за други обаче ще бъде едно перфектно време за кражба. Здравей, Цеци! Здравей, Лори! Отговорите на въпросите как да предпазим дома си, естествено търговски обекти и офиси от кражби по време на предстоящите новогодишни празници. Сега ще се опитаме да получим от Милен Гайдарджиев от криминална полиция в областната дирекция на МВР в Бургас. Здравейте! Как да се предпазим от обири? Добро утро, зрителите на Нова телевизия. Искам да препоръчам на гражданите, когато напускат домовете си за по-дълго време, да не оповестяват пред широк кръг от хора. Също така да запроверяват и да заключват входните врати, балконските врати и прозорците на по-низките етажи. Също, което е добре, там където гражданите живеят в жилищни кооперации или блокове, да има контролиран достъп до жилищната сграда, да има изградено евентуално видеонаблюдение. Ако няма такова, съседите могат ли да ни бъдат помощници? Естествено, ако имаме близки съседи, на които може да се доверим, можем да им обърнем внимание, да поглеждат към имота, който ние притежаваме. Също така може да оставяме някои от лампите включени в жилищата. Добре. Това още действа ли с включеното осветление, защото като че ли крадците свикнаха на тези наши опити да ги заблудим? Крадците са много наблюдателни и след като набележат определен обект, който ще искат да проникнат, те извършват няколко пъти наблюдение на самият обект и избират най-подходящият момент, в който да проникнат. Така че може да е светната лампата, но може и да не е светнато осветлението. Кражбите се извършват както през деня, така и през нощта. Основно на нашата територия домовите кражби са не чрез злом, а с отключване, с подбрани и подправен ключ. Казахте да не оповестяваме пред широк кръг приятели. Много обаче от хората през последните години, като че ли им харесват да се публикуват в социалните мрежи от близки, от далечни дестинации, това може ли да бъде индикация към крадците? Видите ли, в този дом няма никой? Да, точно така. Аз също препоръчвам да не се качват снимки, да не се тегват от далечни дестинации, която е предпоставка, не че няма никой в дома. Имате ли наблюдение така през дългогодишния си опит, кога крадците са по-активни? Дали в светлата, дали в тъмната част на деня? Сега предвид на празниците Нова година, дали на 31-1 или пък още на 30, когато заминават? Първо искам да спомена, че през изминалите предни коледните празници така нямахме взломни кражби. Надявам се и през новогодишните също да нямаме. Няма такава статистика дали на 30 или на 31 ще извършат такова противоправно деяние. Така че в момента, в който се чувстват най-подготвени, тогава проникват. Дори и в светлата част? Дори и през светлата част на денонощието. Много често се минава без проблем през отключени входни врати. Ако съседи забележат непознато за тях лице, вашите препоръки как да действат? Моите препоръки са да търсят информация от тези лица. Къде отиват, при кого отиват, за да може да има информация и по този начин, нали, крадците да се оттеглят. Казахте, че да се заключват врати, прозорци, балконски, на долните етажи. Защо? Това е предпоставка през активния летен туристически сезон да се прониква през първите и вторите етажи, там където има оставени отворени прозорци и през балконски врати. Защото достъпът е по-лесен. Добре, благодаря ви. Това са в общи линии. Вашите препоръки можем ли да кажем и на Бургазли, въобще на Бургаска област, че ще има и дежурни полицейски екипи, ако нещо се случи, как да реагира? Искам да пожелая на гражданите и гостите на град Бургас весели празници, все пак да бъдат по-наблюдателни и по-внимателни и при сигнал и просто да сигнализират, ако видят нещо нередно. Да сигнализират на 112. Има достатъчно екипи, които веднага ще посетят всеки сигнал.
Благодаря ви. Весели празници. Както разбрахте, хубаво е, когато тръгваме за посрещане на нова година извън дома си, да заключим внимателно вратите, да проверим, ако сме на нисък жилищен етаж, да проверим и балконските врати и прозорци. И естествено, ако имаме доверени съседи, да ги помолим да хвърлят по едно око на нашия дом, за да не се изненадаме неприятно, когато се върнем в дома си след посрещането на новата 2024 година. Цеси, благодарим ти за тази полезна информация и съвети. Аз ти пожелавам едно прекрасно и незабравимо посрещане на новата година, без такива ситуации, свързани с кражби на домовете ни. Сега